емисията ще видите. Влизат в сила нови здравни мерки, учениците в Бургас минават на ротационно обучение. На официално посещение у нас е премиерът на Република Северна Македония Димитър Ковачевски. Световната звезда Шаги идва в Бургас на предстоящия Spice Music Festival. Добър вечер, госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. По покана на министър-председателя Кирил Петков, днес и утре на официално посещение в София е премиерът на Република Северна Македония Димитър Ковачевски. В рамките на визитата е съвместно заседание на правителствата на двете държави. Официална церемония по посрещането на министър-председателя на Република Северна Македония Димитър Ковачевски се състоя на площад Свети Александър Невски. Съвместното заседание на правителствата на Република България и Република Северна Македония ще се проведе утре, вторник, 25 януари, в резиденция Бояна. Отнес достъпът до сградите на парламента ще е с зелен сертификат. Това решиха народните представители на 7 януари. Депутатите и сътрудниците им ще си заплащат бързите тестове. В сградите на Народното събрание ще се влиза след представяне на валиден документ за пълен курс на вакцинация срещу COVID-19 или на удостоверение за преболедуване. Удостоверение за наличие на антитела, отрицателен ПСР тест, направен до 72 часа преди това, или бърз антигенен тест, извършен до 48 часа преди влизането в сградите. Разходите за бързите антигенни тестове за сътрудниците на парламентарните групи, за служителите на парламентарните комисии, администрацията на Народното събрание, както и за представителите на медиите, ще се поемат от бюджета на парламента. Само за няколко месеца от август 2021 година до сега цените на имотите в Бургас са поскъпнали с над 15%. За новото строителство ръстът на цените е дори над 20% заради поскъпването на строителните материали. Това посочи брокерът на недвижими имоти Ирина Генова. Въпреки това и в момента търсенето на жилища надвишава предлагането. Поскъпването на жилищата продължава и дори през януари сделки има, въпреки че по принцип сега не е обичайното време за продажби, посочи брокерът. Въпреки това тя се надява, че ръстът на цените ще се успокои, защото вече има риск от балон. Балон все още няма, но тренда, ако продължава с тези темпове, е натам. Защото когато цените се увеличават несъразмерно бързо, с темпа на инфлация. Примерно, ако имаме 7% инфлация годишно, а цените растат по 15%, тогава има тренд към балон. Независимо от факторите, защото факторите са обективни и аз ги изброих от началото. Обаче, ако се забави това нарастване и се припокрие с инфлационния процент, тогава пазара ще се успокои и не се очаква да има балон, който да се пукне. По-скоро се очаква едно задържане на цените, за да се настигне инфлацията. Ирина Генова посочи, че ръстът на цените може би ще продължи до около още 5%. Кредитирането към момента е с непроменени условия и лихви и е много изгодно за купувачите, но се затягат условията към кредитополучателите. Кредитирането все още е достъпно, но има затягане. Затягане има не, защото един кредит се отпуска първо за човека, изследва се човека с неговата професия и неговия доход. От друга страна се прави оценка на имота. И така се отпуска кредита, като се, за човека се гледа месечната вноска, за имота общо стойността, който може да се отпусне. Сега, имотите се кредитират, там няма разлика. Обаче за хората се прави много голяма преценка. Примерно, ако си главен готвач в заведение, много те обследват банките и част от тях няма да ти дадат кредит или ще го дадат на много лоши условия.
защото минаваш в рисковия контингент във връзка с COVID, във връзка с забрани. Хората активно купуват имоти, най-вече заради несигурността за парите им, които се обезценяват от инфлацията и високите цени, посочи още Ирина Генова. Учениците в София и Бургас минават от днес на ротационно обучение. Тази седмица децата от 5, 6, 8, 9 и 11 клас ще учат онлайн, а останалите присъствено. Изключение е община Руен, където учениците ще продължат да ходят на училище. До 28 януари учениците от 5, 6, 8 и 9, както и 11 клас ще минат в дистанционно обучение за тази седмица. А от 1, 4, 7, 10 и 12 остават в училище. В Бургас студентите минават онлайн присъствено, ще се провеждат единствено практическите им занимания. Доктор Мирослава Киселова от РЗИ и Бургас посочи, че ако 40% от учениците и преподавателите не присъстват в класните стаи, може да се вземе решение цялото училище да мине на онлайн обучение. 7, 10 и 12, както и децата от 1 до 4 клас, ще останат присъствено в училище, заяви още доктор Киселова. Децата до 18 годишна възраст няма да имат право да влизат в кина, молове, ресторанти и кафета, ако не са придружени от родител или от лице, полагащо грижи за тях, каза още тя. Спира се провеждането на масови мероприятия, като музикални и други фестивали, събори, фолклорни инициативи, фермерски пазари и базари, при които не е възможно прилагане на тъй нареченият зелен сертификат за присъствие. Въвежда се и ограничение за публиката на културни, сценични и други мероприятия до 50% и представяне на задължителен зелен сертификат. Спортни мероприятия ще се провеждат без публика. Увеличени са COVID леглата в областта на 466 с включени 36 легла за пациенти, нуждаещи се от интензивни грижи. В разгара на поредната COVID вълна се оказва, че в някои населени места в област Бургас има недостиг на лични лекари. Миналата седмица стана ясно, че град Созопол е останал само с един личен лекар. Подобно е положението и в община Малко Търново. 275 са необходимите лични лекари за област Бургас, а към момента има сключени договори с 179. Това коментира директорът на регионалната здравноосигурителна каса, доктор Лъчезар Томов. Повече от 30% от практиките са незаети. Относно броят на сключените договори към момента, най-сериозен недостиг има в Созопол, където след пенсионирането на единият колега, общо практикуващ лекар, от 1 януари там остана само един. По същият начин в община Малко Търново там също има само един общо практикуващ лекар, сключил договор с касата. В община Средец има само 5 сключени договори и те са в общинския център. По селата няма сключен договор. Може би и община Царево, където има само 3 общо практикуващи лекари, сключили договор с Здравната каса Бургас, поясни той. Спешно се търсят кръводарители за 33-годишната Атанаска Пилева. Тя е в отделението по реанимация на УМБАЛ Бургас, съобщиха нейни близки. Жената е в критично състояние с много нисък хемоглобин. Нуждае се от 12 банки кръв, без значение от кръвната група. Семейството моли желаещите да помогнат в тежката ситуация. Тези, които ще се отзоват, е важно да знаят, че на издадената бележка за кръв трябва да посочат, че е за реанимация към УМБАЛ Бургас и имената на жената. Бележките трябва да се предадат на Бойка Борисова-Сланинкова, телефон за връзка 0877-103-218. Община Айтос е най-новият член на Българската асоциация на зоопарковете и аквариумите. По този повод на среща с кмета Васил Едрев беше Емилия Тончева, секретар и говорител на асоциацията. Те обсъдиха възможностите за финансиране на зоопарковете от асоциацията и изискванията по директивата за зоологическите градини. На срещата с кмета Васил Едрев присъства и управителят на зоопарк Айтос Русица Златева. Бе подчертана необходимостта от планирането на колекциите и значимата роля на зоопарковете за опазване на биологичното разнообразие.
Асоциацията е създадена преди няколко години, но аз така прецених, че сега вече е ред и ние да членуваме в тази асоциация. Наскоро, миналата година, ноември месец, бе проведено общо събрание, като бяха приети нови членове и ново ръководство на асоциацията. И по този начин, обединени заедно, ще работим за благото на зоопарковете, за това как да развиваме нашата дейност, в каква насока, тъй като е много важно нашия не само нашия зоопарк, не само да бъде гледан като един животновъден обект, в който се отглеждат животни. Според директивата на Европейския съюз на зоопарковете, ние трябва да се съобразяваме с нея. Тук трябва да се развива образователна дейност, т.е. посетителите, като дойдат, не само да видят животните, но да получат необходимата и нужна информация, поднесена по така деликатен и хубав начин, за това къде живеят тези животни, къде е тяхната родина и най-вече защо трябва да опазваме животните, да сме добри към тях. Ползите и възможностите за развитие, които разкрива членството на зоопарк Айтос в Българската асоциация на зоопарковете, са много. Освен това, че ще бъдем помогнати в административното дело, идеята на база е да създадем единна база данни, като по този начин между зоопарковете ще може да правим обмен на животни с цел избягване на близко родствено съсещаване, както и с въвеждането на нови видове. Другата полза, която така аз много се радвам, на която се надявам и знам, че ще се случи, тази, че нашето внимание ще бъде насочено към това къде и кога можем да кандидатстваме за евентуално финансиране с по-малко средства или с повече, в каква насока и как да облагородим нашите зоопаркове. Една от темите, обсъждани на срещата, бе свързана с образователната роля, която трябва да имат зоопарковете, които са членове на Асоциацията на зоопарковете и аквариумите у нас. Световната звезда Шаги идва в Бургас на предстоящия Spice Music Festival 2022. Фестивалът ще се проведе на 5, 6 и 7 август на Морска гара Бургас. Шаги се включва заедно със своята група и 90-минутно шоу в съзвездието артисти от 90-те години, които пристигат у нас през лятото. И това лято за четвърта година Бургас ще бъде музикалната столица на България. С тази новина организаторите на Spice Music Festival отново са готови да впишат фестивала в плановете ви за август. Носителят на две награди Грами Шаги се присъединява към програмата. Когато става въпрос за денсхол реге хитове, които взривяват световните класации и издържат изпитанието на времето, никой не прави това по-добре от Шаги. Той не слиза от музикалната сцена от момента, в който се е качил на нея с безапелационните си хитове. Роден в Ямайка, изпълнителят успява не само да внедри комбинацията между денсхол и реге на челните места в класациите, но той получава 7 номинации за награди Грами, издава 15 албума, от които продава над 30 милиона копия, има сертифициран диамантен албум и нищо от постигнатото не го спира да създава нова музика. На Spice Music Festival се готви да предложи много повече. Spice Music Festival в Бургас това лято се готви да предложи много повече. 20 световни изпълнители, две сцени и три незабравими дни, през които ще се върнете в безгрижието на 90-те, при това на метри от морския бряг. Очакват ви паметни срещи с легендарните Gypsy Kings и Bamboleo Volare, Joby Joba, Бейлами и Хотел Калифорния. Шведският изпълнител с персийски корени Араш, който е подготвил впечатляващ 90-минутен спектакъл за феновете си в България, по време на който ще чуем и емблематичните му хитове, превзели топ-класациите в Европа и света. Боро Боро, Temptation, Broken Angel, Angels Lilibay и много други. Мразовито започна седмицата в Бургас с максимални температури на въздуха около нулата. Според прогнозата може дори да има слаб снежец, който обаче няма да бъде толкова обилен, че да натрупа снежна покривка. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!